Inside. 1, 2, 3, 5, 6, 7. New York Fall. Къде е ханшата? Къде е ханшата? Не, ще ви вършите с ми. 1, 2, 3, 5, 6, 7. Мария, на ме снимайте, моля ви се. Да, тише. 1, 2, 3, 5, and go. Inside turn. 6, 7. New York Fall. 5, 6, 7. 1, 2, внимайте ръката, рамка, 1, 2, сега внимайте, 5, 6, лявата данните от тази страна, докато и 7, дясната от тази. 5, 6, 7, не, отзад така, 7, след което 1, 2, 3, лявото ръка, 1, 2, 3, издина ръката отзад, пускам дясната и докато я върта от лявата я подбивам, 5, 6, 6, да последва с 7. Окей? Ротация. Ротация направо не може да се режете. 1, 2, 3. Влизаме. Стичи. Inside turn. 5, 6, 7. 1, 2, 3. New York walk. 1, 2, 3, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 5, 6, 7. Ей! Значи вижте как ще бъде. Вижте, тук ще направим инсайд. Един ще объртеме. След което ще направим инсайд. Спирала. Удар от сам, завъртам от сам и връщам от тук. Само как да ме виждат кавалерите насам. Правилно. Правилно. Влизаме. Внимавайте там. 1, 2, завъртам. 5, 6, 7. Inside turn. 5, 6, 7. Сега ръката по спиралата. 1, 2, дясно остане надолу. 3, вече ръката е на тук и дамата е изтеглена, тя е дошла. 5, имам удар. Пускам дясната ръка. 6 се обръщам насам. Да мине ръката и над врата. 6, 6, да, въртиш и 7 се връщам насам. 7. Окей? И два, още вече. 1, 2, 3, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 5, 6, 7. Спирала. Вижте как освободих коридора. Тук съм. 3. Мога вече да пусна дясната. 5, лявата, връщам се назад. 6, 6, 7. Банка стана ли? Ротация. 1, 2, 3, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 5, 6 я върта, 7. Супер. И ако можете да направите drop and catch със същата 1, 2, 3, 5, 6, 7, ще бъде прекрасно. Още веднъж. Basic. 1, 2, 3, влизаме и inside stop, turn 5, 6 напред. 1, 2, 3, 5, 6, 7 и 1, 2, 3, 5, 6, 7. Сега 2, 3. Мъж,